Футболен клуб Кюстендил записа най-убедителната си победа от началото на първенството в Югозападната трета лига. На стадион Осогово футболистите на Мартин Йорданов разгромиха гостуващият оборище Панагюрище с 5-0. Кюстендилци се осигуриха пълният комплект от точки още до почивката. Головата фиеста започна в 15-та минута, когато Марио Евтимов засече точно подаване на Евгений Грозди в наказателното поле. В 20-та минута многоходова акция с едно подаване матира за втори път отбраната на гостите. Топката бе центирана в наказателното поле, където отново Марио Евтимов след удар с глава не остави шансове на вратарят Георги Петров. Само две минути по-късно преднината на кюстендилци стана класическа, като този път се разписа Любослав Любомиров с удар по диагонала. В самия край на първата част падна ново попадение. Марио Евтимов бе изведен зад гърба на отбраната и с удар от движение оформи своят хет-трик, с който резултата стана 4-0. През второто полувреме футболистите на Мартин Йорданов продължиха да доминират и пропускаха куп положения пред вратата на противника. Все пак в 90-та минута резултата стана 5-0. Павел Петров отбеляза изключително красив гол след самостоятелна акция в наказателното поле на гостите. Победата изкачи футболен клуб Кюстендил на пето място в класирането с актив от 23 точки, а тимът на оборище заема 16-та позиция с 14 точки. Получи се хубав матч за нашия отбор, реализирахме си положенията, които създаваме. Мисля, че и другите матчове не се представяхме по-слабо, просто много пропуски ни тежаха до момента. Да много превъзмогнем това с тази изразителна победа и да вървим само нагоре. За два кръга вкараме 9 гола, значи нещата не са толкова зле. Имаше много настроение в играта на футболистите, когато играха на скорост. Винаги отбраната на оборището оставаше на едно място. Това ли искате да виждате от вашия отбор? Абсолютно. Търсиме много, най-вече разнообразие в атаките. Не искам да бъдем еднотипни, да разчитаме само на един модел за атака. Търсиме разнообразие. Днеска се получи. Важното, че в нашия отбор колектив е на първо място. Тук при нас няма звезди, няма... как да кажа, колектива на първо място. Това са ми думите, за което благодаря момчета. Успяхте при всичките 90 минути да държите едно ниво, непрекъснато атакувахте вратата на противника. Ами да, получи се. Пак казвам, днеска се получи всичко, което бяхме планували. Радващото е, че 5-та гола ги вкараха кюстендилци, 5-та гола ги вкараха млади момчета, което говори показателно за това, дето вършиме. Който го оценява, оценява. Както казваше Любо Пенев, който му уважава, уважава. Нали така е? Това е. В останалите срещи от 14-тият кръг на Югозападната трета лига се получиха следните резултати. Вихрен Сандански, Балкан Ботевград 1-3. ЦСКА 1948, трети отбор. Левски, вторият отбор 2-3. Слимнишки герой Слимница, Костинброд 2-2. Септември София 2, Витоша Бистрица 0-0. Миньор Перник, ЦСКА София 2-1-0. Септември Симитли, Славия София 2-2-0. Банско, Пирин Разлог 1-0. Ботев Ихтиман, Хебра Пазарджик 2-2-1. И Рилски спортист Самоков, Чавдар Етрополе също 2-1.